Роден през 1930 година в Рим, служил като летец-изпитател във военно-въздушните сили на Съединените щати, Майкъл Колинс става част от тричленния екипаж на Аполо 11, заедно с Нил Армстронг и Едуин Олдрин. Мисията стартира успешно на 16 юли 1969 година, а Колинс е пилот на командния модул и остава в орбита, докато Армстронг и Олдрин се спускат с друг апарат до повърхността на Луната. Със сигурност не седях на най-доброто от трите места в Аполо 11, но откровенно мога да споделя, че бях развълнуван от самото място, което получих. Знаех, че някак си съм онази една трета от екипа, която ще направи това невероятно нещо и мястото ми ме задоволяваше. Да, със сигурност предпочитах да се разходя по Луната, но колкото и да е тривиално, благодарен съм, че допринесох с моите умения за този полет. Оставайки сам в окололунна орбита, Майкъл Колинс е определен като най-самотният човек във Вселената. Докато е от към тъмната страна на Луната, Колинс няма никаква комуникация с когото и да било. В едно от последните си интервюта астронавтът споделя, че е имал 18 сценария да се завърне на Земята, независимо дали сам или заедно с Армстронг и Олдрин. След 50-60 години мисля, че ще правим невероятни неща, които към днешна дата не можем да предскажем с точност. Хората притежават тази смелост, искат да опознаят Вселената, искат да знаят повече за нея, как влияе на живота им. Майкъл Колинс почина на 90 години след онкологично заболяване. В негова памет от НАСА разпространиха исторически материали от мисията Аполо 11.